Пред вас е Lenovo ThinkPad Edge E530. Както е добре известно, серията ThinkPad Edge е предвидена за професионална употреба. Тя е с особено високо качество на сглобката. Разбира се, това не изключва и мултимедийното използване за забавление. При E530 основният цвят е черният, капакът на дисплеят е в матово. В двата срещуположни ъгъла са разположени логото на Lenovo и логото на серията ThinkPad. Отваряйки го, виждаме едно от най-големите му предимства, именно екрана, което е с матова повърхност, което го прави особено подходящ за използване навън, при пряка слънчева светлина или на закрито при насрещна светлина, защото при него няма блясъци. Той е с LED подсветка и резолюция 1366 на 768 пиксела. Под него виждаме клавиатурата от островен тип. Тя е с нормални размери, а имаме и отделна цифрова клавиатура. При Lenovo ThinkPad Edge имаме и търговското наименование UltraNav, което е симбиоза между добре познатият ни TouchPad и TrackPoint. Тъчпадът е в цвета на корпуса, но е с леко грапава повърхност, което прави употребата му по-лесна. TrackPointът е не толкова често срещан, но търсен от доста потребители, които го намират за удобен. Той е с 3 отделни клавиши. За вашата сигурност, лаптопът е снабден и с четец на отпечатъци от пръсти. Интерфейсът включва всички необходими стандарти, USB 2.0 портове, 3 на брой, а според конфигурацията могат да бъдат и 2, за сметка на още един USB 3.0 порт. Стандартно USB 3.0 портът се намира от дясната страна до комбинираният жак за слушалки и микрофон. LAN картата е гигабитова. Да се върнем към лявата страна, където ще открием и портовете за връзка с телевизор или дисплей, добре познатите ни VGA и HDMI и ключалката Kensington, която е за сигурност. ThinkPad Edge E530 се комбинира с пълната гама процесори на Intel, включващи Pentium, Dual-Core, Intel i3, Intel i5 и Intel i7. RAM паметта е до 8 ГБ. Тя е с частота от 1600 МГц, което е DDR3 стандарт. Има 2 слота. Поддръжката на твърди дискове е от 500 ГБ до 1000 ГБ. При видеокартите имаме разнообразие. Стандартно всички лаптопи са оборудвани с Intel HD вградена видеокарта, а според конфигурацията може да има добавена и външна NVIDIA GeForce 610 или по-мощната 630, като всички от тях поддържат технологията Optimus, което ще рече, че когато не е под голям товар, лаптопът използва вградената видеокарта за пестене на електроенергия. За високото качество на изработка на ThinkPad Edge говорят и, примерно, металните панти, на които е закрепен дисплеят. Във всяко едно отношение, при усета може да се усети, че той не скърца никъде и корпусът му е особено масивен. ThinkPad Edge е предвиден преди всичко за работа, за което говори и че се оборудва с мощни процесори и външни видеокарти, както и бърза RAM, но ще бъде подходящ и за вашето свободно време.